Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Кулинарно междучасие, съвместна продукция на телевизия Плевен Спринт и професионална гимназия по ресторантьорство, търговия и обслужване. Аз съм Каролин от 12 клас и днес съм решила да ви приготвя една торта, за която няма да ми е необходима захар, но все пак това е торта и тя трябва да е сладка и аз ще използвам мед. Нека ви разкажа малко за меда. Той е известен още от древността. Първите сведения за възникване са от Китай и Северна Америка. Там хората са смятали древните животинки за свещени. Меда може да бъде течен или захаросан. Това, че е захаросан, въобще не означава, че меда не е качествен. Напротив, някои смятат, че точно захаросания мед е истински. Днес аз съм избрала своя мед и сега ще ви представя тортата. За целта ще са ни необходими 6 супени лъжици мед, който е в течно състояние за сиропа. Също така 200 грама мед за крема, бишкоти 400 грама, някакви ядки за поръсване, яйца 2 на брой и масло разтопено. Също така ще са ни необходими и 3 портокала. Нека да започнем с приготвянето на сиропа. За целта ще използвам 6 супени лъжици мед, които ще разредя с вода. Ще загрея на котлона и след което ще ароматизирам с портокалов сок. Сиропа вече ни е кипнал и го сваляме от котлона. Сега ще го ароматизирам с единия портокал. Притискам добре, за да изкарам соковете и да е по-лесно изтискването. Разрязвам го и с помощта на тази цедилка се изкарам сока. Оставям го да се охлади и по-късно ще си опирам бишкотите с него. През това време ще се настържа и втория портокал. Следващата стъпка е да си приготвим крема. Взимам двете яйца и ги поставям в съд, който слагам на водна баня, като разбивам, докато се загреят яйцата и не запари на пръска. Докато се загреят, ще използвам времето да си разбия и маслото. Оставям го в мисъра. И пускам да се избие. Ето яйцата вече са загряти и ги избивам на пухкав крем, който ще добавя към маслото. Намалям оборотите на миксера и прибавям маслото, и прибавям яйцата. След като вече са избити, прибавям и портокаловите кори. Получи се много пухкав крем, който е подходящ вече за работа. Преди да свалим крема от машината, трябва да поставим и меда. Вече имаме крема и сиропа и можем да пристъпим към сгладане. Взимам си бишкотите, които ще изрежа с дължината, колкото е и формата ми. И всяка една бишкота стапям в сиропа.
Ето аз тук вече имам нарязани. Същото повтарям и с останалите на дъното. Поставям крем, който разнасям добре. И поръсвам с останалите два портокала, които нарязах на сито. Така редувам, докато запълня формата. Ето това представлява готовата торта. Сега е време да я освободя от формата. Внимателно изваждам. Ето виждате колко добре са наредени бишкотите. Сега с помощта на шприц на повърхността запълвам с останалия крем. Ето така изглежда готовата торта. Ще ви покажа един интересен начин за сервиране. Взимам си виличка и поставям чинията. Отгоре с помощта на цедка и пудра захар поръсвам. Сега ще си отрежа парче от тортата. Необходими продукти: 400 грама бишкоти, за сиропа 6 супени лъжици мед, 2 чайни чаши вода, за крема 2 яйца, 250 грама краве масло, 200 грама пчелен мед, 3 портокала. Красиво е, нали? Да ви е сладко и до следващия път с кулинарно междучасие.